Той хора, аз съм Александър Петров. Днес играем на Слитарио. Казвам Деди. Исках ми на Деди. Да, път не ми забива. Някакъв вирус бях се качил за това всички, почти всички игри ми забиват на таблета. Такова е. И умряхме. Почмилни филм. Ще се пром да се задържа възможно най-много. Как стоят с моите, защото съм на... Просто не си знам, че съм близо до всички. Аз съм почти на центъра на селото. И... между кафета. Имам предвид между двете кафета, че са... може да стигне и до двете пеха. Това имам предвид. Моето удрамо се това Рубин. Онлайн. Това беше голямо, искаше да ме уведе и беше направил рабанар. Кой ви кажа? Тук този червей е ланял супер много и обича да яде. Но това е посветена играта на яден. Не умире. Не, табар! Убиха таман голем, искаше да го видиш. И го изям. Ама това е червения лапник. О, ще вземем тук точки. О, видях нещо. Така се стори. Оп, хапана. Много сме глядни. Тук. Хора, не мисля, че няма да имам повече клипове за Майнкрафт. Ще видим още причини. И ще използвам линка на Дидо да ми изпрати мой открит. Не се знам. Ще се постарам на мястото на Гарио да бъдем. С 7900. Да чуем. Сега просто се разхождаме, защото тук никой не ми дава. На обяд в Агарио никой не идва. Какво е? Не знам. Поръчай любимото ясти. Какво беше това? Добре, извинете, това не знам какво е това. Гъжа вече на пето място, какво на пето място. На тази оранжева точка. Тук точки. Добре, даде ми 100.
направих? Много съм зле. И това ще бъде този клип в следващия